Атрактивен външен вид и много дълготрайна батерия в един смартфон. Тази безспорно впечатляваща комбинация се нарича Huawei Nova. Все повече хора усещат, че външният вид на техните електронни устройства говори за самите тях. Затова не е чудно, че с модела Nova, Huawei се опитва да прикове погледите по начина, по който го правят висококласните смартфони на Apple и Samsung. Елегантната металическа рамка придава секси вид, а също и действителна здравина на телефона. Текстурата на гърба успешно създава усещането за метал. Тази комбинация създава от човек приятното усещане, че държи едно солидно и плътно устройство, с характерната приятна тежест в дланта. За приковаването на погледите принос има и дисплеят, обграден от тънки рамки, което му позволява да е цели 5 инча. Той радва окото с ярки цветове и щади здравето благодарение на филтър за синята светлина. Регулирането на цветната температура кара екрана да изглежда топло-бял, което намалява вредното въздействие върху нервната система и спомага за по-добър сън. Дългият живот на батерията пък осигурява истинско спокойствие на потребителя. С нея и икономичния си процесор, телефонът може да работи 2 дена. Това е постижение, което дори най-висококласните модели трудно се умяват да реализират. Пръстовият четец, все по-съществена технология за сигурност, е удобно разположен точно там, където е най-естествено да попадне показалецът на потребителя. Това го прави лесен и интуитивен за използване. Камерата се справя добре дори и в условия на ниска осветеност. Това прави изображенията доста зърнести, поради което надали ще блеснат в Instagram, но пък е много полезно за документиране както на сериозни документи, така и на весели купони. При нормална осветеност камерата фокусира много бързо и прави забележителни макроснимки. Вградената памет е доволно много, за да побере всичко заснето. Все пак тя може да бъде разширена с microSD карта. Оперативната памет също е достатъчна, за да може приложенията на Huawei Nova да работят гладко, стига човек да не го претоварва с тежки игри и приложения. Накратко, това е един стилен телефон, който се отличава с необичайния за своя клас перфектни визия и издръжливост. Можете да вземете Huawei Nova от Emtel за 19,99 лева на месец с абонаментния план Emtel Безкрай 3xXL. Ти водиш.